Няколко мощни бомби избухнаха недалеч от международното летище в Бейрут. Това стана минути след кацането на граждански полет от Париж. Смята се, че Израел е опитал да елиминира евентуалния наследник на Хасан Насрала. Лидерът на Хизбула беше убит с удари от въздуха преди седмица. Американски новинарски сайтове написаха, че мощните бомби тази нощ са били насочени срещу Хашем Сафиедин. Той е племенник на Насрала и ръководи политическите дела на организацията. Нито Израел, нито Хизбула направиха коментар за съдбата на Сафиедин. Междувременно президентът на Съединените щати Джо Байден заяви, че няма да коментира публично дали Израел ще удари петролната индустрия на Иран. Вчера Байден допринесе за скок на цената на петрола, след като каза, че заедно с Израел обсъждат такива удари. Съединените щати не търсят по-широк регионален конфликт. Не искаме война с нито една група, организация или държава в Близкия изток. Знаете, че продължаваме да говорим с израелците, при това често. Обсъждаме отговорът им срещу Иран. Няма да говоря повече за това, за да не навлизам в спекулации. Обсъждаме отговора, нека това да е окончателната формулировка.